Здравейте, YouTube, днес ще ви покажа как да си направите изстрелвачка за хора. Всъщност не за хора. В клип ще покажа как е за хора. Сега, първото, което е, трябва да изкопаете една дупка. Чай само да нещо. Да. Трябва да изкопаете една дупка и да сложите вода. И ковайте по едно блокче, за да видите къде ще свърши. Ето тук свършва водата. Така. Сега слагате редстоун. Така е. И тук. Тук слагате битър на full delete. И тук един. Така, на full delete. Както така и тук. От. Пак на full delete. И ги свързвате. Малко ме лаге, обаче е трябва това топ. И защото записвам. Сега тук е на TNT и стрелвачката е готова. Слагате ръчка или pressure plate и започвам. Както виждате, работи. Сега ще ви покажа как да направите да стреля на по-късо разстояние. Първо слагате по-малко TNT. Но да ви съветвам, не слагайте по едно блокче никога, защото ще се запали ето тук и ще ви гъмне всичко. Също така и без нищо, защото водата не може да го охлади и ще взриви пак всичко. Ако е две блокчета, TNT, ще гъмне и тук и има опасност пак да го взриви. Тъй че слагайте повече от 2, за да сте сигурни, че няма да го взриви. И сега напълвам. И ето, както виждате, работи. Благодаря, че гледахте. До нови срещи!